Run! Run! Oh! Vážení hostia, dovolte mi, aby som vás pri príležitosti Dňa Krista Boteva, ktorý sa každoročne v Bulharskej republiky koná 2. júna, privítala na dnešnom pietnom akte kladenia vencov pred bulharským pomníkom padlým bulharským občanom za slobodu a nezávislosť Slovenska. Je mi cťou odovzdať slovo jej excelencii pani Snežane Jolovej Dimitrovej, mimoriadnej splnomocnenej veľvyslankyni Bulharskej republiky na Slovensku. Ваши превосходителства, уважаеми господин Кери, уважаеми генерал Мурин, уважаема госпожо Манджукова, директор на Изпълнителна агенция за българите в чужбина, уважаеми представители на словашки институции, на български организации, драги ученици и учители от Българското училище в Братислава. Днешният ден, 2 юни, е много важна и паметна дата за България. На нея отбелязваме Деня на великия български революционер и поет Христо Ботев, както и на загиналите за свободата и независимостта на България. Днешния ден олицетворява и вечния стремеж към най-възвишеното човешко благо – свободата. В борбата срещу фашизма по време на Втората световна война над 18 000 души отдават своя живот по време на словашкото национално въстание. България вечно ще помни имената и на българските герои, които участват в това въстание, като някои от тях отдават живота си за свободата на Словакия. На това паметно място днес българи и словаци скланяме глава на почет и уважение. Техният подвиг е ярък символ на нашето приятелство между
словаци и българи на солидарност. В словашката столица Братислава се намира още един символ на това приятелство, на нашата дружба. Единственото българско училище извън пределите на родината ни, средно училище Христо Ботев, което носи името на великия революционер. И днес възпитаници, учители, родители са тук с нас, за което им благодаря. В ден като този скланяме глави на почит, на уважение и респект. Уважаеми гости, благодаря ви, че не забравяме тези, които дадоха живота си за нас, за нашето бъдеще. Бъдеще на свобода, просперитет и мир. Поклон пред паметта им. Ваша ексцеленция, важен пан Кери, важен пан бригадни генерал Бурин, важен пани Манджукова, важени заступци словенских институции, а българских организации. Драги краяни, днешни ден е пребулгарско визнамни, а паметни датум. Славностно си припоминаме ден великого българского революционара, а басника Христа Ботева, ако и všetки, ktorí положили своje životy za slobodu a nezávislosť Българska. Tento den stelesňuje aj вечную túžbu po ľudskom blagu, slobode. V boji proti fašizmu počas druhej svetovej vojny obetovalo počas slovenského národného povstania svoj život viac než 18 000 ľudí. Bulharsko si navždy bude pamätať aj mená bulharských hrdinov, ktorí sa na tomto povstaní zúčastnili, pričom niektorí z nich položili svoj život za slobodu Slovenska. Na tomto pamätnom pre nás Bulharov a Slovákov mieste v Bratislave pri pamätníku na brehu Dunaja, postavenom na počest bulharských hrdinov, ktorí bojovali a obetovali svoj život slobodu Slovenska, sme sa dnes zišli, aby sme zdali úctu. Ich hrdinský čin je jasným symbolom priateľstva a solidarity medzi našimi dvoma bratskými národmi, ktoré spájajú hlboké historické a kultúrne korene. V slovenskej metropole v Bratislave sa nachádza ešte jeden symbol našej družby a priateľstva. To je jediná bulharská základná škola gymnázium mimo hraníc našej vlasti, ktoré nesie meno nášho veľkého básnika Hrista Boteva a ktorého žiaci a učiteľia sú dnes medzi nami. Ďakujem. V takýto deň skláňame hlavy a mlčíme na znak úcty a rešpektu. Vážení priatelia, ďakujem vám, že nezabudeme na tých, ktorí položili svoj život za nás a za našu budúcnosť. Budúcnosť slobody a mieru. Čest ich pamiatke. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme vám, Vaša excelencia. A teraz by som pozvala žiakov z bulharskej školy Hrista Boteva, ktorí si na dnešný deň pripravili krátky literárny prejav. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз и Хайдутин, майко, бунтовник. Та тебе, което оставих, за първо чедо да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, таз турска черна прокуда, дето нас млади пропади по тази тежка чужбина. Да ходим, да се скитаме, немили, клети, недраги. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина, ах, утре като премина през тиха бяла Дунава. Но кажи, майко, какво да правя, кед ме си майко родила, със сърце мъжко, юнашко, та сърце майко не трае, да гледа турчинче без ней над бащино ми огнище, там дето аз съм пораснал и първо мляко засъкал, там дето либе хубаво, черни си очи вдигнеше и с нас тиха усмивка в скръбно ги сърце впиеше, там дето баща и братя черни чернеят за мене. Пък тогас, майко, прощавай, ти либе не ме забравяй. Дружина тръгва, отива, пътят е страшен, но славен.
Аз може млада загина, но стига ми тая награда, да каже нявга народът, умря сиромах за правда и за свобода. Хаджи Димитър, Христо Ботев, жив е той, жив е, там на Балкана, потонал в кърви, лъжи и пъшка, юнак дълбока, накърди рана, юнак в младост и сила мъжка. На една страна захвърил пушка, на друга сабля, на две строшена, очи темнеят, глава се рушка, уста проклинат, цяла вселена. Лежи юнакът, а небето слънцето спрямо сърдито тече. Четвърта пее, не иде в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте робините с тъжни песни, грей и ти, слънце, в тази робска земя, ще да загине и той е юнак, но мълкни сърце. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира, него жалеят земя и небо, звяр и природа и певци песни за него пеят. Дене му сянка, пази орлица, и вълк му кротко раната ближи. Над него сокол, юнашка птица, и тя се забра за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесен. Гора зашуми, вятър повее, Балкан пее хайдушка песен. И само диви в бяла премена, чудни, прекрасни, песен по една. Тихо нагазят трева зелена и при юнака дойдат та седна. Една му с билки раната държат, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста цело не държа. И той я гледа, мила засмена. Кажи ми, сестроте, Караджота, де е и моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата, аз искам, сестро, тук да вагина. И плеснат в ръце, па се прегърнат, и с песен хвъркнат те в небесата. Летят и пеят, горде осъмнат, и търсят духът на Караджата. Но сръмна вечер, и на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече. Вълкът му ближа лютата рана, и слънцето пак пече. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zúčastnili na dnešnom biednom akte.